един такъв чудесен неверен приятел, който няма никога да ни остави и да ни напусне. Може би всички ние сме имали познати приятели през годините, които, с които по една или друга причина сме се разделили. Но Исус е един верен и вечен приятел, с който никога няма да се разделим. И това е една добра новина за нас, нали така? Така, днес с вас ще продължим да си говорим за Неемия. Не знам дали сте обръщали внимание, но в някои магазини, пък знам и една църква, в които обявяват служител на месеца. Да. Някой, който е заслужил по една или друга причина и за да го така насърчат, да го похвалят, пък и те да се похвалят, нали, че имат такива служители, им слагат снимка и казват служител на месеца или кой си. Е, ние можем Неемия да го... да кажем, че е нашия служител на месец декември. Те, че общо взето целият месец, така той ни послужи, ще ни послужи и днеска, пък следващата неделя ще му дадем малко почивка, защото тогава ще празнуваме пък нещо много важно за нас, Рождество Христово. Така че той ни послужи, пак ще ни послужи днеска, а пък вече другата неделя, както казах, ще имаме нещо малко по-различно. Така, значи, днес ще си поговорим за изпълнение на Божия план. Видяхме до тук какво се случва в живота на Неемия, какво той чува, какво се случва в сърцето му, какво Бог върши, за да може той да стигне до Йерусалим и да започне да гради стените на града и въобще да възстанови така града. Така че ние така ще си поговорим за изпълнението на Божия план и на Божията воля за Йерусалим, как да бъде построен града. И най-вече ми се ще така да се замислим и да видим едно нещо, че понякога дори когато ние вършим Божията воля, когато сме в нещо, което Бог има, което Бог ни води, това не винаги означава, че нещата ще се случват по мед и масло. Както ние казваме, че няма да има някакви трудности, че няма да има препятствия, че няма да има, ако щете, изкушения, неща, които да ни затрудняват. Но добрата вест е, че това, което Бог иска, това, което Бог е планирал, то винаги се случва. И ние можем да бъдем така благодарни, почетени, да знаем, че участваме в това, което Бог върши. Това, което Той иска за нас, да бъдем участници в това, което Той върши. Така че ние ще си поговорим и да видим по какъв начин това, което Бог беше вложил в сърцето на Неемия, как се осъществи. Да видим, че наистина, когато Той изпълнява това, което Бог е планирал, това, което Бог иска, той се сблъсква с трудности и нещата ни вървят по мед и масло. Какво да правим тогава? Можем ли да научим нещо от начина, по който той се справя с ситуацията? В 2 глава, 12 стих, Неемия всъщност казва, че това, което той върши, не е негово собствено решение. Той казва така, вече е в Йерусалим и през нощта станах, казва той, аз и никой от сина други с мен, без да кажа на никого, какво беше вложил моят Бог в сърцето ми да направя за Йерусалим. И с мен нямаше друг добитък, освен животното, на което яздех. Той казва така, това, което аз го върша, това, което аз го правя, не съм го решил аз, колкото и хубаво да е, колкото и важно да е, не е мое собствено решение. Той казва така, това беше вложено в сърцето ми от моя Бог. И ние, ако си спомните в първата глава, виждаме, че Неемия се молеше, пресметнахме, че 4 месеца се моли. Това е време, в което Бог е говорил, общувал е с Бога и по някакъв начин това е нещо, което Бог е вложил в неговото сърце. Да построи стените, пък и да възстанови целия град Йерусалим. По човешки погледнато не е лека задачата. Които са строили дори къщи по днешно време, знаят, че една къща да построиш никак не е лесна работа, нали така? Какво да говорим за един град цял? Ето в онова време, смутно за евреите време, стена, цял град, никак не е лесна задачата. Така че това, което той върши, той го прави, защото е вложено в сърцето му от Бога. Тоест той е движен от Бога. И това е нещо, което ние можем да видим дори и в Новия Завет, и аз искам да си го припомним това нещо. Да видим и да осъзнаем, че най-добрият начин да можем да живеем един пълноценен, ако щете успешен живот или щастливо го наречете, както искате, е тогава, когато позволим Господ да ръководи живота ни.
В посланието към филипяните това е нещо, което и Павел казва. Това е нещо, което е достигнало и до нас, което е добре да го видим. Това са два от моите така любими стиха в Библията, защото те ни говорят за мотивацията, за това кой е най-добрият начин за нас, християните, в днешно време да живеем. Откъде да тръгват нещата? Нещата в живота на Неемия, това, което той вършеше, тръгваше от това, което беше вложено в сърцето му от неговия Бог. От неговото желание да се покори, да направи това, което Бог иска. И така, Филипяните 2 глава, 12 и 13 стихове. Затова, възлюбени мои, това са думи на Павел, както сте били винаги послушни, както в моето присъствие, но сега много повече в моето отсъствие, изработвайте спасението си със страх и трепет. Сега няма да си говорим за това какво означава изработването на спасението със страх и трепет. Искам да видим нещо друго. Бог използвал Павел за да започне това общество в Филипи. Той е човекът, който им е занесъл благата вест Евангелието. Те са повярвали, станали са част от Божието семейство. И Павел казва така, че те са били винаги послушни. Какво означава да сме послушни? Ние, които имаме деца, знаем, че искаме децата да са послушни, нали така? Искаме да слушат. И това означава да чуят това, което ние сме им казали, ама и да го направят, нали така? Макар, че нали, има една такава шега, че това, което родителите го казват на децата, стигало до тях с 30-40 години закъснение. Някъде по трасето, нали, се губила връзката. Така че Павел казва, вие казва сте били винаги послушни. Тоест, те са били хора, които не само, че са приели Евангелието, не само, че са приели благата вест, не само, че са повярвали в Христос, но Павел казва, вие го изживяхте, вие живеете това, което сте повярвали, това, което сте приели. И той прави едно уточнение. Казва, не само в моето присъствие. Сега, не знам как ние ще се чувстваме, ако апостол Павел беше онзи, който е започнал тук нашето общество и той е между нас. И ние знаем кой е той. И аз съм сигурен, че всички ние изпитваме едно така уважение към този човек. Към неговото посвещение, към това, което е направил за Бога. Така че в неговото присъствие, казва той, те са били винаги послушни. Тоест, те са осъзнавали неговия авторитет, като човек, който им е занесъл истината, но са виждали и неговия живот. И това ги е карало наистина да живеят това, което са повярвали. Да не бъде само на думи, но да го и живеят. Но след това той каза и не само в моето присъствие, но много повече, когато мен ме няма. Тоест виждаме, че начинът им на живот не е бил поради натиск отвънка, поради присъствието на някой, който има авторитет в живота им. Но техният начин на живот е извирал от тяхната вяра, от тяхното убеждение, от това, което е било в тяхното сърце. И по-нататък той пояснява. И ние виждаме същото и при Неемия, казано малко по по-различен начин. Неемия каза, Бог вложи в сърцето му, а тук Павел каза, Бог е този, който действа във вас. Тоест, Бог винаги действа в нашия живот. По един или по друг начин. Може би не винаги е много така осъзнателно и не винаги го осъзнаваме, че е така, но той действа в живота ни. И той каза, действа така, за да желаете и да постъпвате според неговото благоволение. Същото виждаме и при Неемия. Човек, който обичаше Бога, своя народ, който имаше вяра, Бог вложи нещо в сърцето му и той тръгна и започна да го изпълнява, започна да действа. И успя в това, което той извърши. Така че първо виждаме, че това беше Божият план, вложен в сърцето му и това е един хубав пример за нас. Нека да се доверим на Бог, нека да желанието на, което той е вложил в сърцето ни, да му се доверим, че той ще ни направи способни да го извършим и да го направим. И това е нещо, което носи удовлетворение в живота на всеки един от нас. Мисля, че всеки един от нас, като започне да прави нещо, когато го завърши, как се чувстваме? Да има едно така удовлетворение, радост, удоволствие, че си го направил, особено ако е нещо, което е супер, което е нещо много хубаво. Така като го погледнеш, нали, така вътре нещо хубавичко така ти става. Така, сега, добре, пристигна той в Ерусалим, дали обаче наистина всичко там започва да се развива по мед и масло? Дали наистина всичко е както трябва там?
Че първото нещо, с което той трябва да се справи, е, че трябваше, имаше нужда да насърчи хората, които бяха там. Защо? Ако се върнем обратно към първата глава, когато той пита какво се случва в Йерусалим, това, което му казват, е, че хората са в голяма неволя и са унижени. Стените са съборени, всичко е разрушено. И сега представете си, че Неемия се появява там и им казва: дайте сега ще строим града. Колко мислите, че така, какво въодушевение ще имат, какво съгласие, с каква радост ще тръгнат да го правят? Ами това са хора, които са в унижение, които са притеснени. Вижте, от 17 стих, 2 глава се казва, че бедствие има. Там живеят в бедствие, в някаква пустош, един разрушен град. Стените са борени, портите изгорени, говорихме за думичката укор, че те са за присмех на околните народи. Хората покрай тях, които са другите народи, са техни противници. Ами, няма да имат голямо желание да тръгнат да строят и да правят каквото и да било нещо. Така че това е първото нещо, с което той се сблъсква, за да направи това, което Бог е вложил в неговото сърце. Хора, които не са много ентусиазирани, които биха искали да се случи това нещо, но някак си всичко покрай тях им казва, бе, няма как да се случи това нещо. Какво прави той? 18 стих. Им разказах как ръката на моя Бог беше добра над мен и думите, които царят ми беше говорил. И те казаха: да станем и да градим. И укрепиха ръцете си за добро. Върнете внимание какво прави той. Първото нещо е, че той им разказва какво Бог е направил за него. Неговото лично свидетелство за Божието действие в живота му и как Бог го е довел там. И той стои пред тях и те го виждат. Те чуват неговите думи. Така че това, което той разказва, наистина е неговото свидетелство за действието на Бог в неговия живот. И аз тук искам да направя едно отклонение. Много е важно нашето лично свидетелство. Искам да видите, че то е важно за нас. Защото то е свързано с това, което Бог е направил в моя живот. И аз съм тук, и аз живея, аз съм едно живо свидетелство. Така че силата на нашето свидетелство не е за пренебрегване. И ние виждаме, че в случая Бог го използва, за да насърчи тези хора. Не могат да видят, че те не са сами в това нещо, което трябва да направят. Всичко покрай тях им показва, че няма да успеят. Но ето появява се един, който каза: ами знаете ли, Бог е с нас. Ние не сме сами. Бог е на наша страна. Бог ми каза това и това, Бог ме довери тук. Така че дайте да станем и да направим това, което Той иска. Да изградим този град, да издигнем тези стени, да се възстанови Йерусалим. Така че силата на нашето свидетелство. И аз си мисля, си говорихме тук, че ще направим една служба, която ще бъде за това нещо. Ще имаме хваление и ще дадем думата и възможност за свидетелство. Хора да споделят какво Бог върши сега в живота ни, какво се случва сега в живота ни. Защото това е важно за нас, защото то е едно свидетелство, че нашият Бог наистина е с нас, че Той е жив и че Той действа и днес. Така че първото нещо е, което Той направи, Той им каза: Бог е с нас в това нещо. Това, което ние го вършим, не го вършим по-човешки, не сме си го измислили ние, а Бог е с нас. Второто нещо, което им каза, е каза думите, които царят ми беше говорил. И в така предната глава се казва, че царят му е дал документ, с който да ги подкрепят в строежа. Така че второто нещо, което им каза, е, че не само Бог е с нас, но искам да видите, че и царя е с нас. Той ми даде документ, той ме изпрати. Така че те имаха едно много силно свидетелство, което им показваше, че те могат да станат и да градят. Могат да направят това, което Бог иска за тях. Защото Бог е с тях и цар е на тяхна страна. В техните уши и очи това означаваше, че не само онзи, който е духовният владетел и управлява всичко и на наша страна, но дори царят, Бог действаше в него и направи така, че дори царят, който е един земен владетел, и той да ни подкрепи в това нещо и да ни помогне. И вижте каква е тяхната реакция. Те казаха: да станем и да градим. И укрепиха ръцете си за добро. Кое им даде силата, кое ги промени? Истината, че Бог е с тях. Истината, че Бог е на тяхна страна.
Затова е добре и ние в живота си, когато имаме трудности и изпитания, да си напомняме, че не сме сами. Както и бяхме в песента, и в огъня, и през водата, той, който е винаги с нас, той ни проправя пътя. Така че ще има трудности, ще има изпитания, но Бог е винаги с нас, и той, който ни укрепява. Ай, в Първо Солунци, не знам, върнете внимание, че апостол Павел обръща голямо внимание на това ние да се насърчаваме един друг. И това е, което ние ме направи. Той ги насърчи. Там поне в първото Солунци, поне на три пъти, на три места се казва насърчавайте. Насърчавайте си един друг, насърчавайте си помежду си, насърчавайте си онези, които са слаби. Така че добре е да се насърчаваме. Да се насърчаваме с истината. С истината за Бог, за това, че Той е ярен, че Той действа. С истината за това, кои сме ние. Това са важни неща за нас в този свят, да се насърчаваме един друг. Второто нещо, с което той трябва да се сблъска много сериозно, е всъщност външните врагове. Така че той отива на едно място, където са не само евреи, които са на негова страна, но Библията казва, че околните народи са против тях, против това те да градят стената и да градят Йерусалим. Защото те знаят, че ако там се съгради този град и се появи отново това царство, то ще бъде силно. Те ще управляват. Така че те не искат това нещо да се случва. И в 19 стих, на втората глава, се срещаме за първ път с това, че ще има опозиция, външна опозиция. Каза се за Оронецът, Амонецът, Арабинът, споменават се, казва, че те се присмяха на юдеите, че ще тръгнат да градят, презряха ги, обърнете внимание, презряха ги и казаха, какво е това, което ще правите против царя или ще се надигате? Външна опозиция. Какво прави обаче Неемия? Какъв е неговият отговор? Той казва така. Небесният Бог, той ще направи да успеем. Към кого се обръща той, за да се справи с външната опозиция? Не може да тръгне да воюва срещу тях, защото те са малко. Но той казва, Господ е, който ни изпрати, той иска да се случи и казва, поради това, той ще направи така, че ние да успеем. Библията казва, че ние всички сме в една духовна битка. Дали го осъзнаваме или не, ние сме в една духовна битка. Библията говори за царство на тъмнината, говори за царство на светлината, за духовно воюване. Говори за това, че Бог, Господ ни е дал, понеже е на наша страна, оръжие духовни, с които ние да воюваме в този свят. Спомните ли си кои бяха те? Истината. Друго. Броният наградник на кое? Праведността. Истината, праведността. Какво още? Сигурността, увереността на нашето спасение. Друго. Мечът на духа. Силата. Водителството на Святия Дух. Друго какво? Обувките на благовестието. Щита на кое? Щита на вярата. Господ е направил така, че ние да какво? Да успяваме. И казва, когато използваме това оръжие, какво се случва? Да устоите, казва. Ще победите. Ние ми каза, ние не го правим по-човешки, Господ е на наша страна и Той ще направи така, че ние какво да успеем. Той каза, Господ е нашата сила. Господ наша сила ли е? Да. Абсолютно. Павел каза, Христос е какво? Мъдрост, праведност, сила, мощ, живот, абсолютно всичко за нас. Така че ние ми каза, Господ ще направи да успеем. На второ място обаче той казва също нещо друго много важно, което вече е хубаво да го насочим и към себе си. Той каза, и ние, слугите му, ще станем и ще градим. Кои са те? Ние. Той казва, ние сме слуги на този Бог, който е велик и който ще ни направи да успеем. Ние му принадлежим, ние сме негови, ние сме покорни и затова ние ще станем и ще градим. Така че той не само, че се доверява на Бог, но и действа. Вярата в Бог, че ще успея и неговото действие казва, ставаме и градим. След това той им каза, нямате нито право, нито дяло, нито спомен в Ерусалим.
Така че, както виждате, въпреки че това беше Божието желание и Божията воля, имаше трудности, от които той трябваше да се справи. Господ му даде мъдрост, разбиране какво да направи. Да се обърне да уповава на Бога и с вяра в Него да действа, защото той знае кой е той. Той знае, че той е слуга на Бога, че той е вършил това, което Господ иска от него, защото е вложено в сърцето му от него. Ние сме Божии деца. Ние имаме всичко, което Господ ни е дал, за да можем да живеем един пълноценен, истински и победоносен живот. Нека да му се доверим, имаме абсолютно всичко, да го използваме. По-нататък в 4 глава нещата продължават. Стрежа върви, обаче противниците не спират. А Санавалат, като чу, че строим стената, вижте, каза се, разгневи, и много възнегодува и се присмя на юдеите. Страхуват се, защото ако бъде възстановен града, става лошо. И това предизвиква техния гняв, негодувание. Продължават да се присмиват на юдеите. Какво прави Неемия? Той продължава да се обръща към Бога. И каза, чуй Боже наш, защото станахме за присмех. Той каза, какво се случва. Нещата такива, каквито са наистина. И тук е важно да видим колко важно е за нас в днешно време нашите взаимоотношения с Бога да бъдат открити и честни. Както казвам, да бъдат лични. Да можем да му кажем всичко такова, каквото е. Той каза, Господи, станахме за присмех. И след това предава всичко в Божията ръка. Казва, обърни укора им върху собствените им глави и ги предай на разграбване в земя, където ще са пленници. Не покривай беззаконието им и грехът им да не се излечи пред теб, защото те разгневиха пред строителите. С други думи той казва, това, което те правят не е само срещу нас, но то е срещу теб. Опитват се да се противопоставят на твоята воля, на това, което ти искаш. И той казва, Господи, виж това, което се случва. Той се обръща към него като към онзи, който е съдията, който съди, който знае, който вижда абсолютно всичко и ги предава в неговата ръка. Той да направи това, което иска с тях. Продължават нещата обаче. Не стигат само с разгневяване и с присмех. А в 8 стих се казва така и направиха заговор всички заедно да дойдат, да воюват против Ерусалим и да му напокостят. Както казахме, ние сме в една духовна битка, една духовна война. И може всеки един от нас в даден момент да бъде атакуван. Библията казва, че дяволът е баща на лъжата. Край време човек убиец. Дори като Божия деца понякога той може да се опита да дойде, да ни заблуди, да ни излъжи. Да ни накара да се отбием от пътя на праведността, от пътя на истината. Но нека да помним Господ е на наша страна. Той ни е показал истината, нека да си я напомним. Нека да живеем с вяра в Него и това, което Той ни е показал. А ние се помолихме на Своя Бог и, казва, заради тях поставихме стражи да пазят против тях денем и нощем. Отново вярата в Бога, вижте, и те действат. Поставят стражи. Доверяват се на Бога, но и действат. Знаят, че така трябва да бъдат нещата. Нека да видим това, че Той е постоянно, и помнете го, да се върнем накрая към това, че той постоянно разчита и уповава на Бога за тези неща. А никога единствено и само на себе си. Така че външната атака, външните проблеми, той трябваше и с тях да се справи. И неговото оръжие беше Бог, упованието в Бога и разбираше и действието от негова страна, това, което той може да направи, подбуден и воден от Бога. Следващото нещо, което е още така по-сериозно, е, че той трябваше да се справи с някои вътрешни проблеми. Сега външните някак си го виждаш. Вътрешният обаче е по-сериозен в случая, защото заради този вътрешен проблем пострада и изпълнението на Божия план, строежът на стената. В 6 стих се казва така, и като чух вика им и тези думи много се разгневиха. Какво става? В 5 глава се казва, че хората, за да могат да живеят, да се хранят, е трябвало да вземат заем. И много са задлъжнели, става много сериозно нещата при тях. И до толкова сериозно, че те изпадат в една голяма нищета, в голяма трудност. И до толкова, че казва, в този 6 стих се казва, че той чу вика им. Значи толкова сериозни са били нещата, че те наистина извикват от болка, от нищетата, от
положението, в което са достигнали. Даже всъщност оригиналната дума означава много силен вик, писък постоянно. И това до такава степен каза, го засяга, че той каза, аз много се разгневих. Вижте каква е неговата реакция. И това са неща, които се случват вътре между хора, които са от едно и също племя, които трябва да вършат едно и също дело, които трябва да са единомислени. В един момент обаче се получава едно разделение помежду им. И то от такава степен, че едните извикват. И той каза, аз много се разгневих, когато чух това нещо. Така, какво прави той? Казва, и размислих в себе си, и се скарах с благородните и първенците, като им казах, вие вземате лихва всеки от брат си. И свиках против тях голямо събрание и им казах. Много интересно е начина, по който той действа, и това е един много хубав пример за нас. Предният стих каза, аз много се разгневих. Това са неговите чувства и са много силни. Гняв. Библията казва, гневете се без какво? Без да се грешаваме. И вижте какво прави той. Вместо да действа на основата на гнева си, защото ако съм аз, сигурно щях така да направя, той каза, размисли в себе си. Даже оригиналния език каза, че сърцето ми взе власт над мен. Тоест, това, което е в мислите му, в разума му, то надделява над неговите емоции и чувства. Той разсъждава върху това, което се е случило. Не действа на основата на чувствата си, на той е гняв, и слава Богу, но след това не спира и продължава. Явно, че той обмисля това, което се случва, и се казва, че той се скарах с благородните. Някой от преводите на Библията казва, че той ги изобличил. Много мека дума. Буквално думата точно това означава, че се е скарал, че е спорил с тях, направо, че е воювал с тях за това, което се случва. Той воюва за истината. Воюва за това да има едно единство, което пречи. И нещо повече, това е нещо, което е в нарушение на наказаното от Бога, за взаимоотношенията помежду им. Едно от местата е примерно Изход. Има и още поне, може би, две места, в които Бог изрично говори за това нещо, но в Изход 22-25 Бог казва така, за взаимоотношенията помежду им. Казва така, ако дадеш назаем пари на сиромаха, точно това се е случило там, който е при теб, на някой от моя народ, ето е ситуацията буквално, да не постъпваш с него като заемодател, да не му налагаш лихва. А те точно това правят. От алчност те налагат лихва на хора, които няма как да се справят с ситуацията. Не могат нищо да направят. Това е което го разгневява нарушението на ето това нещо. И той вижда, че взаимоотношенията са много важни. Взаимоотношенията помежду ни са много важни. И не случайно Библията говори за това, че ние сме едно. Говори за това, че трябва да се насърчаваме, да се обичаме, да се помагаме един на друг. Взаимоотношенията вътре са много важни. Помагат за единството и за постигането на това, което Бог има, както в лично в живота на всеки един от нас, но така и въобще за Божието царство и за това, което Бог иска въобще да направи чрез нас в този свят. Така че той вижда това нарушение, не може да си мълчи. И в предния стих, ще се върнем за малко към него, казва, че свикал против тях голямо събрание. Против тях. Значи това са първенци, това са големци, благородници, но той се воюва за истината. И казва, че свикал голямо събрание против тях. Им казва, спрете. Последното нещо, с което той трябва да се справи, е, че и неговият живот лично е под заплаха. Противниците виждат, че той е който движи нещата. И започват да атакуват него. Във втори стих на шестата глава се казва, че двамата са на Валак и Гесам, изпращат до него с послания, за да се срещнат някъде. Но вижте, той казва, но те възнамеряваха да ми сторят зло. С други думи, ако те успеят на него да му навредят по някакъв начин, те ще повлияят на абсолютно всичко. Какво прави той? Той казва, искаха да ни оплашат, за да отслабнат ръцете ми. След това той отново се обръща към Бог и в края на 9 стих се казва така, и сега, Боже, укрепи ти ръцете ми.
На кого уповава той отново? На Бога. Живота му е в опасност. Той постъпва мъдро, не отива на срещата, но в същото време той разчита на кого? Разчита на Бога. Един друг се опитва същото да го изплаши и той каза така, че той човек беше подкупен, за да се оплаша. И да направи така, че да се греша. И това да им послужи да злословят, за да ми корят. Значи също иска да направи така, че той да извърши грях. Да се оплаши, да се скрие, да избяга. И по този начин да не участва в това, което Бог иска. Но той казва не. Каза да го направи. И накрая, в 6 глава 16 стих, четем за това, че градът е построен. Защото трябваше да се справи с всички тези неща. Да насърчи хората, които бяха обезсърчени. За да могат да участват в това, което има да върши. Трябваше да се справи с външните врагове и заплахи. С вътрешните, с заплахата за собствения си живот. Но в крайна сметка, градът е построен. 16 стих каза, и когато всичките ни врагове чуха това, че стената е построена, всичките народи около нас се оплашиха и се смалиха много в очите си и познаха, че това дело беше станало от нашия Бог. Стените са построени, Божият план е осъществен и се казва, че онези, които бяха противници, каза се оплашиха и се смалиха в много в собствените си очи. Видяха, че това е една победа, че това е нещо, което Бог е извършил. Няма какво да направят и каза, че те се оплашиха, отдръпнаха се. Не са вече толкова горди, не могат така да атакуват. Това е една победа, която е извоювана, но която Бог извоюва. И си каза, че познаха, че това дело беше станало от кого? От нашия Бог. Те виждат, че това е Божие действие. Нещата, които се случват в нашия живот, те са проявление на Бога. Те са едно доказателство, че Бог работи и действа в нашия живот. Начин, по който Бог разкрива себе си в този свят, чрез нашия живот. Това е ценното и това е нещо, което е много важно. Искам още нещо накрая, така в цялото това нещо, да видим и да се замислим за него. Виждаме, че наистина не винаги, когато вършим нещо, което Бог иска, което е неговата воля, неговия план, не винаги всичко върви по мед и масло. Има трудности, има изпитания, има някакви предизвикателства. Когато си мислих за това обаче, как си Бог ми дари една такава мисъл, че всъщност е много важно, когато ние минаваме през всичките тези трудности, изпитания и предизвикателства, вършейки Неговата воля, че е много важно какво се случва с нас и в нас, когато минаваме през това нещо. Какво се случва в нас и с нас, когато минаваме през това нещо? Какво се случваше, какво преживя, какво се случваше в живота на Неемия, когато минаваше през всичките тези неща? Ние виждаме, че той постоянно какво? Се доверяваше на Бога. Сякаш всички тия трудности, през които той преминаваше, те го караха да се хваща по-здраво за него. Да се обръща към него, към Божията истина, към това, което Бог им е казал. Към това, че Бог е с него, че това е Божие дело. Че той е, който дава сила и заради това те ще успеят да го направят. Аз вярвам, че нямаше никакъв проблем на Бог сам да се построи стените на Йерусалим и да възстанови целия град. Така ли е? Ами, само си помислете, колко ангели има? Ще ми организира един, на времето се казваше, Ленински съботник. Нали, сега е трудов ден, нали, младите не знаят кое е това. Ще ги събере, ще им каже по един камък да принесат, да сложат, за колко време ще стане? За много време. Но Господ избра тях те да участват в Неговия план, защото чрез това нещо, въпреки с тия трудности и изпитания, той да направи да извърши нещо в техния живот. И това е което се случва и с нас. Не само вършиш и неща в живота на Неемия, той наистина продължи да се държи за Бога, за това, което Господ му е казал, но чрез това той работи в живота и на хората покрай него. Защото те участваха в това нещо, те виждаха всичките тези неща. Така че в нещата, минавайки през тези трудности, нека да не си мислим, че Господ ни е оставил, че няма да станат нещата. Ако нещо, което е от Бога в сърцето ни, то ще се случи. Нека да се държим за Него, нека да уповаваме на Него, да се насърчаваме един друг.
Защото това, което Господ иска да се случи, той ще стане. Никой не може да го спре. Никой не е по-силен от него. Никой не може да го ограничи. За нас благословението, ако щете, удоволствието, удовлетвореността е в това нещо. Да бъдем участници в това, което той върши в този свят. И не случайно Библията казва, че ние сме тялото на Христос. Неговата видима част тук на земята. Онези, чрез които Бог върши нещо, изгражда, развива своето царство тук на земята. И Господ ни е дал всичко, каквото ни е необходимо. Нека да му се доверим. Когато имаме трудности и изпитания, не е да ни бъде като пример. Да знаем, че това, което Господ иска, то ще устои и че можем да преминем с Божията мъдрост, с упование в истината, с доверие в Него. Това, което Господ иска, то ще стане. Амин. Нека да се помолим. Татко, благодарим Ти за това, че наистина Ти си винаги